Postam всички от YouTube. Аз съм Ален БГ и днес ще заснема първи епизод на както виждате, аз съм приемил за база за пътя на Паркал. В този епизод ще покажа моят план и моите този, в който аз съм също да кажем от стария ми телефон, който е малко по-силен, който съм малко по-силен от него. От него сигурно ще ви покажа. Той е доста по-силен от него, нали, за печелива телефон. И в момента се апдейтва на 6 години. Така ще печа и устрим. В този епизод имаме много дълъг. Ето, след 10 часа ще се върши. Сигурно днес ще запиша още един епизод, как атакувам някой. И също ще покажа някои хора, които аз съм бил. Ето както виждате, ето това, което сигурно и четвърти. И както видя, тук съм убава, това съм имало, което не мога да направя, защото не стоя. Защото не стоя на вашето стане. Оборът е тук, не мога да отдъхна. Но обаче ще се надявам, всичко е на мал. И се надявам да ви хвърлят този епизод. Мисля да бъде всичко и надявам се да се видим скоро.